Националната гражданска инициатива АБВ тръгва към евроизборите със самостоятелна листа. Не знам колко от вас си спомнят, на времето, когато ме питахте след замразяването на АБВ, какво ще стане, защо така, бях казал, че АБВ е като пушката от стената, която ще гръмне в третото действие. Надявах се да не се наложи, но уви, събитията, развитието на българската политика го предизвикаха, наложиха го. И аз съм длъжен все пак да поясня в самото начало, защо беше замразен този проект. Причината е много проста. Чуха се много гласове, преди всичко от ръководството на Българската социалистическа партия, че видите ли, Първанов създава този проект, за да отнеме гласове от БСП, за да отслаби БСП. Добре, ние сложихме АБВ на трупчета. Междувременно за тези 3 години се проведеха 3 избора. Важни за страната, важни за левицата избори, които БСП загуби тежко. Загуби ги не защото някой е отнел гласове, някой изцедил от силата на партията. Загуби ги заради слабостта на ръководството на Българската социалистическа партия. И тук е първият голям извод, според мен. Не само за ляво. Аз твърдя, че от монополизма, от липсата на конкуренция никой не печели. Нито левицата, нито България. Нито българската политика. Искам да кажа изпреварващо, съвсем лаконично, че Националната гражданска инициатива е базата, върху която ще градим своята политика в близките седмици и месеци. Разбира се, що се отнася до формалното участие в изборите, ние ще използваме коалиция от партии, чието имена позволете сега да не споменавам, защото съм свидетел на натиск върху лидери, върху политици, върху граждани, интелектуалци, какъвто българския преход не познава. Никога не съм допускал, че може да се стигне до там. С всички позволени и по-скоро непозволени средства. В самото начало искам да обърна внимание, че идеята за родолюбието е ключова в нашата политика, в нашите послания, в това, което ще предложим като конкретни инициативи. Това е идея, която е закодирана в наименованието на проекта. Ние ще се борим против лъжепатриотизма, против менте-национализма, чието прояви виждаме буквално и в последните дни. Ние ще се опитаме да осмислим автентичния български патриотизъм, неговите съвременни измерения. По тази тема със сигурност ще имаме възможност да говорим на отделни дискусии, но наистина днес стои въпроса за оцеляването на българското. Не става дума само за демографските измерения на въпроса, където нещата стоят драматично. Ние направихме една от 10-тината дискусии, които бяха свързани с темата за демографската политика, за стопяването на нацията, за качеството на образованието, за всичко онова, което ни изпраща на последните места не само в Европа, но и в света. Ние намираме основания за активирането на АБВ в плачевното състояние на българската икономика. И ние идваме, за да се противопоставим на полюсното мислене и действие, на идеологически и особено на личностно мотивираната агресия. Не може омразата и конфронтацията да бъдат
движещата сила на българското общество. Впрочем, тук отварям една скоба. Позволете ми с нисхождение, ако щете и с насмешка, да посрещна тази вълна, невиждана вълна от агресия и от омраза, с която беше посрещната необявената новина за възраждането на АБВ. Няма. Вие сте повечето журналисти, вие помните добре прехода. Няма случай на такава гневна, патетична в най-лошия смисъл на думата реакция по отношение на АБВ.